инсталации? Инсталации не пречат. You can have also 100,000 of friends, but you will never fill it up every single cabin of this fucking monster. Ah, proprio così, subito! Ще те на тем 8, защото работиш в петък. На почивка. Yeah, now, just before. Ready? Yes. Go. Come? No, aperitivo. Dritto. Aperitivo a bit later also. Dritto. The pointy stones. Оле, водата колко е синя. No, the giant one. It was a giant one. Как се хвана за главата. Non mi ricordo, ero fuori quando questo fuori. I remember that all the time you can do with your head up, but it's very dark at some point, so keep this in mind if you want to go in. At some point you almost cannot see anything, like for a little bit. I will hunt you till you die. Гери в момента записа предсмъртно заявление към приятеля си. И сега влиза да се гмурка е там в пещерата в тъмното. С Иги. Non avendo la luce. Non avendo la luce non vorrei che mi prende un attacco di panico. А ти ще им засичаш времето ли? Tutti ok? Čakaj da se sluša. Tuк ли е? Това ли е? Да. Айде. Вау, окей. И ти ли така? Не. Тя е елегантна дама. Да. Чакай. Не. Нице, аз ще искам снимка след малко. Не искам да на там. Добре, чакай. Да ги снимам как само влизат вътре. Бай! Пой пак така. Here we go, my girls! Here we go! Yay! They are still alive! I think the most difficult part of this was getting on the boat. Давай, Иги, можеш! Go, baby, go! No, stay like this. We'll get you back like this. Мисля, че Иги се измори. Беше много яко. Не са много предизвикателства, аз съм много предизвикателства. Беше много страшно. Is it safe if I can keep my hand here? Yeah. Okay.
And one is longer and very tight. But the other one was shorter and but with short legs. Пак ли ще печете ионитата? Потегляме на обратно. Бай-бай. Боже, да имат и детски център. Ния! I work for a US company too. I'm a digital billionaire. Беше класическа музика и на скалата. Пари! Момичета, красота, а? Нали? Това е. Гери, ти свикнали да си звезда? Да, бейби. Браво. Супер. Както Другите ти ми не звезди? остана за нас. Здрасти. Здрасти. Уморени сме. Да, мой не познаеш от първото видео, нали? Предателката. Предателката. Предателка. Желая да влизам в това интервю. Това е интервю. I was made for loving you. Ето това е катамаран, нали? Да. Това е голям катамаран. Не е по-голямо е. Да, това е по-голямо. Вътре вижте, си има хол, бе, хора. Това е буквално хол вътре, да. На франсетата беше по-добре. Я не снимай тук. О, елате да... С паспорт лична карта. Да, тук изглежда пояко, там е някакви с коли. Браво, Крис. Друго е да си има мъж. Един мъж такова жени като това. Нали не ме броите в това число? Викам дивите, бейби. Минаха години.
Значи 6 антипасти, първо, второ, 20. Колко куфара? 8. Няма куфари, бе? Не искат Е, чанти. Това не искам да го виждам в YouTube, окей? За тройката ли? Аз газирана водичка ще се поискам. Салуте ми! Чин-чин! Човек, не знаеш какво ми каза на мен? Ама рибата сурова ли? Не. Добре. Не, моето е просто Скариди! Те са по 2. Мисля, че го усещам от една седмица насам. Ще така да направим. А ще има ли пасти? А тя е супер лека. Леле. Като правиш сянка. Те са сурови. Вижте го какво е голямо! Опашка за сладолет. Чакай. Колко е напрежено? Една приятелка. Кафе ли си поръча? Не, това е чай шоколад. Искаме лодката. Е там. Русия си прима. Слизаме сега. Ние с тебе. Гери, слизаме ли? Гери вече. Слизаме ли? Сваляй влака. Гери се ядоса. Сега натърпях тук, сега ще. Чика. Седи в пляска така. Паблито. Даме окей. Даме окей. Вече си в пауъра си. Винаги съм си. Понякога не съм. Случва се рядко, ама... Такси ли ни трябва? Ами аз викам в момента. Не ли влиза така?
Бе, живее се, бе. Какво се въртиш, брат? Това няма много добре. Боже, то няма хора, бе! Те са слезли долу. Ма предния път тук, знаеш колко много хора имаше? Да. You have arrived. Ма я гледай колко много хора има, на всички им е топло сигурно. То също се казва друго, това, което гледаш. Онази вчера да ти диша прахта. Мале, гърба ми къпи нацепен. Коя бе? Да. Опа. Не, ама сигурно се е видяло. На фона на лодката наистина. Много яко. На фона на лодката наистина. Много яко ради чисто така. Какво гледаш там? Че съм по-мацки. Все още. Това съм аз следващите 3 месеца. Ние Това нейната... е протест да направим България нудистка държава. Това е идеята, която ми дойде на тази лодка. Аз съм го отворила сега като цък. И предполагаме тук тази врата има код. Кажи кода. Хладно е, нали? Рум тур. Има биде! Ние не сме свидели с толкова голяма баня. Оле, какви малки легла. Добре, представете ли се на... Ами, тя ме пита дали иска сепарет, ама аз сепарет взех, че ще да взема двойно. Да бе, не бе, свобода ли си? Ако знаех, че Биляна няма да идва, ще да взема двойно. Вашето? Много симпатично и вашето. Крис се бори с климатика. О, има few rules. Please turn off lights and AC when you go out.
Please leave the windows of the bathroom open when you can. It's for the humidity. Please wash dishes and throw away the garbage. Please respect other... Не трябва да се не се личи колко са черна. Не, аз се виждам, ама ти не. Защото бялото пада на лицето. Еми тука, не че нещо, ама температурата е много по-добре, отколкото... България. Не България, а на пристанището. Еми да. Доста окей, но вече може доста повече. Много яко. Аз се чувствам леко необлечен нормално. Те са виж какви бляскави дрехи и костюми. Не ми се коментира. Да, верно съм на рожден ден, Крис. Ето, казах ви. Мия. Мия Мария. Buonasera. О, и тук е найс. Тук се едно Кристия Дрезо колело. Между другото, да. Даже, да, за какво се снимам, не знам. Къде се бутал между шамарите? Пробвайте пармиджаната, кажете как е. Ей, сега ще го пробвам. Отблизо дай. Това телешко ли? Разбира се, че да. Ой, котьо. Морски сол, добре имаме. Ой. Дано видя много вкусно, Крис. Ще. Напускаме ли? Напускаме хладното, отиваме на влажното. Ключовете, оставим ли? Ние ключовете оставяме.
Не, спокойно. Добре. Експириенс на летището. Да. Как беше пътуването? Много добре, много хубави мъже имаше на този самолет. Така е. Нали? Крис, как беше? Ето го е гения. Кой? Хубав мъж. Другия снима. Аси, как беше пътуването? Скандално. Има... Влюбих се 2 пъти. Само? Да. Добре, Но беше запомнящо се. радвам се. Пътуване, значи има една така сега пиеса на Шекспир. И той казва Water, water everywhere, not a drop to drink. И аз така жанна си излезнах от този полет. Само от полета, ама цялото пътуване? Суха! Не лъжи, не лъжи. Тези домати... Това не се брои, моля се. А с нощи намаза ли? За доматите? О, забравих. А ти за какво? Ти за снощи ли са? Ти си мислиш само за снощи ли те питам? Не. Аз забравих. In general. Оле, човек, аз забравих. Как сто начин не се брои? Ма тази на скала там... 2000 На на 2000-на римска скала. Не знам как забрави. Не. Момиче, къде се намираш ти? Къде се намираш? Човек, аз тотално забравих. О, не. Значи не е това много толкова.